Следва още една много вълнуваща среща в ефира на Събуди се. Тя отново щурмува музикалната сцена след 17 години прекъсване, планира нови песни, нов албум и нови хоризонти в кариерата. Какво подари на дамите, но и на себе си за 8 март, на каква любов се е научили нейните родители и готвили дъщеря си за щафетата в голямата музика. Лия е гост на предаването. Здравей! Здравей, Марина! Изключително ми е приятно, че гостувам при вас. И съм много щастлива, че имам възможност да поздравя всички хора, не само жените, но предимно нас, дамите, с една прекрасна песен, която успяхме да пуснем вчера. Българка. Българка, точно така. Песента Българка, която стартира всъщност официално вчера на 8 март, на Международния ден на жената. Не случайно избрахме тази дата. Песента наистина е изцяло насочена към красотата, силата, добродетелите на българката и аз мисля, че ние заслужаваме. Какво виждаш ти в лицето на българката днес? Коя е българката? За мен е българката през всички трансформации, които минава във времето, което е абсолютно нормално, продължава да бъде силна, борбена, красива, талантлива, обгрижваща. Българката съчетава майчинството с успешна кариера. Успява да създаде един страхотен уют. Ние имаме традицията от нашите баби, от нашите родители. За мен специално, а и много хора около мене, които познавам, уюта в семейството и хармонията в семейните отношения са много, много, много важни. Аз самата съм едно такова свидетелство, че в момента, в който срещнах човека, с който реших, че ще бъда щастлива в този живот и създадахме нашата дъщеря, аз се оттеглих за много дълго време от кариерата си, от професионалните си изяви, за да мога да създам едно наистина хармонично и спокойно израстване на моето дете в една красива, хармонична семейна среда. Ще поговорим за твоята дъщеря, но сигурна съм да си българка в България не е и много лесно за теб. Кога е било най-трудно да живееш тук, да бъдеш част от точно това общество? На мен да ми е било трудно, честно казано. И знаеш ли защо, Марина? Защото може би винаги съм се занимавала с нещо, което страшно много съм обичала и съм харесвала. Никога не съм приемала музиката и пеенето като професия. Те са били едно удоволствие в моя живот, което удоволствие и хоби се превърна в последствие в моя професия. Затова никога не съм изпитвала трудност. Дори когато съм пътувала от единия край на България в другия, дори когато сме правили фотосесии рано сутринта в 4, е трябвало примерно в 10 да бъдем някъде в ефири на гостуване и въобще всичко е било едно удоволствие за мене, защото съм получавала страшно много любов от хората. Аз съм давала, но и съм получавала. Говори с толкова много любов за музиката, а ти самата каза, както каза преди малко, за 17 години се отдели от нея. Така е, трудно ли ти беше да живееш без нещо, което обичаш толкова много? Много. В началото ми беше много трудно. Първите няколко години, особено когато настъпваха хубави празници, Нова година, 8 марта и други поводи, в които българина е свикнал да празнува и аз да работя. Изведнъж аз бях вкъщи с семейството си, с приятели, с роднини и се чувствах виновна, че не съм на работа. За мен беше някакъв невероятен стрес в началото. Кой ти каза ли е време да се връщаш? Ами, честно казано, много хора ми задават въпроса дали едва ли не моят партньор в живота е бил причината да се откажа. Не, напротив, той е човека, който през цялото време ме е потиквал да се завърна на сцената по някакъв начин, но точно така, както сега го правя. Само преди 3 години, за съжаление, в много неподходящ момент, успях да издам един албум "Това остава" с изцяло заради авторски... пандемията имаш предвид. Точно така, изцяло авторски проект. Мечтах да изпея баладични, шлагерни песни, в които да покажа какво чувства душата ми, от каква нужда имах желание да покажа какво изпитвам точно в този момент от живота ми. За съжаление не успях да го промотирам, някак си мина между другото, но и след него, една година след него, съм вече готова с още един проект.
много близък до мен проект, свързан с моя род, с моят край. Ти написа песен проект. и за твоите родители. Да. 60-годишната им любов, това е центъра на тази песен. Да. Кажи ми, Да. разказвали ли си те някога за началото на тази любов и до каква степен, примера в семейството, на теб ти даде мотивация да търсиш нещо подобно и в твоя личен живот? Ами аз мисля, че оттам всичко е тръгнало. От моето семейство. Аз съм израснала в патриархално семейство. В началото живеехме с баба ми, дядо ми, родителите, сестра ми. Лятото къщата ставаше още по-пълна, с още повече хора. Идваше леля ми с нейните деца и въобще беше много весело и много шумно. Но всички наши празници, когато съм била малка, всички празници са започвали и завършвали с хубава народна музика. Аз съм, за тези, които ме познават, съм родена в едно китно, прекрасно селце Чучулигово. То е на границата между Македония и България, Северна Македония и България. И песните, с които аз съм закърмена, всъщност са хубавия български македонски фолклор. Всяко наше събиране завършваше с тези песни. И между другото, решила съм, докато все още не е много късно, да успея да събера много красиви бисери, които все още не съм чула някой да ги изпее, защото мама и тата все още пеят прекрасно и мисля, че си заслужава да направя един реверанс и подарък към тях, да запазят това, което те са успяли да запазят до момента в нашето семейство и аз да го продължа. Казваш, родителите ми пеят, ти пееш, дъщеря ти обаче. Пее ли тя и тя ли ще поема щафетата след теб? Има ли такова желание? Ами дъщеря ми е едно слънце, което е страшно талантливо. Дете, момиче, извинявам се, тя е вече момиче на 16, почти 17 години, пее фантастично от малка, рисува прекрасно, танцува много добре. Тя е артист. Но твое желание ли беше да тръгне след теб или това е път, който тя сама си избра? Не, тя сама си избра. Тя е много, много по-музикална от мен. От малка, от мъничка, музиката е непрекъснато в нейния живот. Каквото и да прави, пишейки, рисувайки или занимавайки се с нещо, тя винаги тънаника, пее нещо. Пеенето я успокоява, пеенето й дава крила, пеенето я кара да се чувства добре. Слава Богу, от една година вече успяхме да я запишем, да я прехвърлиме. Учеше в друго училище, но сега вече учи в музикално училище. Акатамос, това е първата част на музикална гимназия в България. А заедно ли ще пеете или по-скоро я виждаш тя да върви по свой собствен път, който не е свързан с музиката, която ти обичаш и която ти изпълняваш? Ами тя пее друг стил музика. Харесва това, което аз правя, радва ми се, но нейната музика е друга. Каква е тя? Тя обича да пее поп, джаз. Харесва Ариана Гранде, харесва Кристина Агилера, Адел. Сега последно време е много фен на Дел Рей, или как се казва? Алана Дел Рей, точно така. Така че тя живее с друга красива музика, която я докосва на този етап от живота. Ако свържа твоята дъщеря с началото на нашия разговор за българката, в каква българка искаше да се превърне тя и сега, като я гледаш вече пораснало момиче, виждаш ли в нея това, което ти си видяла от твоето семейство? Тя е по-силна от мен. По-силна от моите родители, като характер, като излъчване. Гледам се някой път на снимки. Понякога имам чувството, че тя е по-зрялата от мен. Силата, която излъчва от нейното лице и от нейните очи, са осезаеми. Тя е на 17 и тя знае какво иска. Знае как да го постигне. Изключително силен характер и много талантлива. Каквото и да реши да се занимава в последствие в живота, ние ще я подкрепим. Да. Ако музиката е нейния избор, аз ще съм много щастлива. Кажи ми обаче за твоите планове за напред. Чухме и българка, и преди малко слушахме и песента, която посвети на майка ти и баща ти. Знам, че мъжът ти е първият човек, който ги чува и той е първия лакмус, който казва става, не става. Той какво каза за последните ти песни? Харесаха ли му и смее ли да си кажа честното мнение? Истината е, че мъжът ми е най-големия ми критик. Когато харесам някоя песен, но той трябва да чуе готовия продукт. Когато песента още не е готова, когато е само музиката, аз я пея, наникам, маркирам, той слуша така, нещо не ми звучи както трябва. Нещо, викам, може ли да я запиша и преди да се смеси песента, ти ще ми кажеш дали
И в момента, в който той я чуе, каза: о, ма това е все едно друга песен. Значи има още един експерт в семейството музикален. Абсолютно. Шегувам се, разбира се. Лия, много се радвам, че беше гост на нашето предаване. Нека нашите зрители да чуят твоята песен „Българка", песента за родителите ти, и сигурен съм, че идва и нов албум скоро, нали така? Да, кажи последно изречение за него. Да, исках да кажа, че всичките тези проекти, които съм направила, ще може спокойно да ги видят хората в моя YouTube канал, който е Лия България. Включително и тази песен от вчера е качена в него. И всички останали мои проекти и песни, които в рамките буквално, но може би още 10 на 15 дни ще се финализират в цял македонски албум с авторска песен, изцяло с авторски песни, който е готов и изчаква просто своето време. Така че много скоро ще зарадвам моите почитатели и хората, които харесват хубавата българска народна музика, с нещо ново от мен. Се чакаме с нетърпение. Лия, благодаря ти, че беше